Здравейте, български приятели! Поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да се откроиш над всички". Преди много време един много умен младеж на име Суша отишъл в столицата, за да държи важен изпит. Главният изпитващ Ян Сю прочел писмената му работа и я намерил за прекрасна. Той обаче погрешно помислил, че е написано от негов приятел и за да бъде честен му дал второ място вместо първо. След като издържал изпита, Суша написал красиво благодарствено писмо до изпитващия. Ян Сю останал толкова впечатлен от таланта му, че казал: "Трябва да дадем шанс на този младеж да изпъкне пред другите и да покаже на какво е способен." Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски с пинyin на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.